Здравейте хора! Сега ще снимам видео за моите гланцове, но само да ви кажа, че те са само някои гланцове, но не са всичките. Някои са от много отдавна, други не. Ето, това е моето огледало. Познайте по какво съм. Пишете в коментарите. Както виждате, имате подсказка. Сега виждате, че кълъвът ми е розов. А сега, ако ви покажа споко. Ето го и първият гланц. Има още един много такива, само че няма да ги показвам. Аз имам много гланцове на тази марка. Ето този е вторият. Ето този е против ръце. Този път не е Juicy Boom, а е Cherry Boom. Много е готин. Добре, сега виждате този, както виждате, е изхабен целият. Почти като този. Този го имам от малка. Подариха ми го, когато бях на 6 години. От една госпожа Николова от детската ми го подари, понеже знае, че аз много обичам да се гримам от малка. И последният гланц, който ще покажа в това видео, е това мини нещо. Имам го от много малка. Но да видим дали все още има нещо в него. Не, няма. Както видите, тези двата са изхабели. Но ето този даже почти никога не съм го ползвала. Даже никога. Само за да маша едно барби. Това съм го ползвала. Този един-два пъти. А този един път. Пишете в коментарите кой най-много ви харесва. Със сигурност никой няма да напише, че му харесва този, нито този, но този беше много хубав. Ето този. Cherry Boom. Този сега ще го изтискам, за да ви го покажа. Ах, чакай, че малко е ползвано от сестра ми. Ето жълте. Ето този не мога да ми го покажа. Ето този е почти същия като Cherry Boom. Оле, безиска го стисках. Скоро видеото свършва, хора. И ето това е последният. Пишете в коментарите кой най-много ви харесва. Със сигурност много от тях ще напишат този. Моля те, изгледайте това видео до край. Бай, хора!